Васко, дай пак, че... Прането бяга. Бяга, бяга. Прането бяга. Расисти доми, какво правите бе тук с мен? Чакай, ще имам всичко като гледам кафе. Имаш тук. Васко! Васко, обърни се. Васко, обърни се. Васко, обърни се и говори. Расисти доми! Влези в интернет. А, не. Расисти доми! Корошка! Ти да отиди в интернет. Дай чечетката. Ялай някой леве, бако! Расисти доми! Мога да си дане някак, мога да бата. Виждах се канцела. Мога да свира и с уста. Единственият човек. Да получаваш. Дама, той си напи от кафе. От мен получаваш. Да! Не! Чакай, снимам всичко е интересно, като гледам. Ай, тръгваме да. Сега толкова! Без пари?